Значи хора, от тук нататък клипчетата няма да бъдат така, къде росла снег, некъде си танцувам, правя си някакви си глупости. Вече сменяме нещата тук. Вече ще бъде къде аз правя клипчета с лични крачки. Малко ще покопирам. Не знам дали ще бъде хубаво да копирам клипчета, ама ще трябва, защото тук моите клипчета тук са много лоши. Те клипчета, които аз тук си ги правя, получват почти по 0 абоната. Сега имам 10 абоната. И 12, как се казаха? Да, коментара. И то половината коментари са от мене. Не знам какво друго да кажа за сега, просто. Чао, ще се видим после. Ще се видим после други ден. Сега ще се видим другия ден. Чао.